Руфи, който се завира. Търси някаква сянка да се завре, защото му е много топло. А ние сме дошли да гледаме как скачат парапланаристите. Ето. От тук наскачат. И са се приготвили, ама чакат вятър да ги дигне. Я да видим. Руфи е на най-дълбоката сянка за Врян. Опа, ще тръгва. Руфка. Уаа! Ето го, дигна се. Разкоша. Не, дигна се. Ето го. И сега ще се... ще го забие надолу, май. Ето го там горе, оня тандем. Дето. Два тандема. Два ли са, бе? Не гледай там. Два са там на облак.